В момента се намираме в Париж. Дойдохме тук под Айфеловата кула с много кръв, пот и сълзи. Бате, what the... Канцелираха ни полета за утре. Ти ли бе? Да отговорим на въпроса. Възможно ли е да научиш чужд език изцяло онлайн, без да даваш и левче? От близо 1500 дни аз уча френски с Duolingo. Но това всъщност помага ли ти да научиш езика? За да разберем, ще си поговорим с някои французи. Meilleure méthode de apprendre un nouveau langue. Колкото и да ме е страх да го направя това в момента. И ще ги питаме те какво мислят за моето ниво на френски и какъв е най-добрият начин да научи човек чужд език според тях. La meilleure méthode pour apprendre une nouvelle langue, il est possible d'apprendre une autre langue sûrement sur ligne et sans dépenser d'argent. That's difficult. Нека да се върнем, където всичко започна. Аз уча френски от 4 години, от над 1500 дни. Започнах да уча езика на шега, като се хванах на бас, докато бях в университета, че за една лятна ваканция ще мога да говоря френски. Разбира се, загубих баса, но реших да продължа да уча езика. Целта ми още в началото беше да науча езика изцяло безплатно, без да давам пари за преподаватели, да хода на уроци. Започнах с Rosetta Stone. Rosetta Stone е много добро приложение за начинаещи, защото се учиш на база на картинки и това ти позволява да избегнеш всякакви преводи и го учиш както децата учат собствения си майчин език. След въпросната лятна ваканция нямах достатъчно време да отделям за Rosetta Stone, затова започнах да уча с Duolingo по 5 минути на ден, всеки ден. Хубавото на Duolingo е, че не те оставя на мира и ти праща известия на телефона, докато не си направиш дневния урок. По този начин си изградих навик абсолютно всеки ден да правя по 5 минути поне френски. Другите учебни дейности, които съм вършил в рамките на тези 4 години, са за месец и половина имах учителка по френски, която обаче роди и спряхме да имаме уроци. И също така съм гледал някои сериали и подкасти на френски. И ето сега 1600 дни по-късно, какво съм научил? За да тествам тази концепция, реших да го направя по най-сложният начин възможен и си купих билети да отида до Франция и да си говоря с местните. За това предизвикателство платих сигурно 1000 лева, което определено го прави най-скъпото видео, което съм подготвил и може би най-амбициозното, така че много се надявам да ви хареса. Планът изобщо не беше да харча толкова пари. Бюджетна екскурзия до Париж е напълно възможна. Едни самолетни билети с Ryanair, отиване и връщане струват около 100 лева. Стига всичко да мине по план. Разбира се, нямаше да ви разказвам тази история, ако всичко беше минало по план. Намерихме най-евтините полети до Париж, купихме си ги и чакахме да стане време да ходим във Франция. Изведнъж, 12 часа преди планираното ни излитане, получаваме имейл от Ryanair, който ни казва, че полетът е отменен заради стачка на френското летище. Абе, канцелираха ни полета за утре. Бих ли се бавил за нещо такова? Добре, отвори си имейла, ако не ми вярваш. Това е абсолютна шега, никога не ми се беше случвало преди и се паникьосахме, не знаехме какво да правим. Вариантите са или даваш 500 лева за алтернативен полет на България Air, или се отказваш да пътуваш. След кратък размисъл и много добри пожелания към Ryanair и авиационната индустрия, решихме, че се живее само веднъж и си купихме скъпите билети. Искам да отправя специална благодарност към Марина, Илия, Друми, София и Елена, които дойдоха с мен да ми правят компания на това пътешествие и да ми помогнат с снимането. Наистина бяха супер подкрепа. Но както и да е, нека тръгваме за Париж. В момента е почти 5 часа. Трябва да си намерим транспорт до летището.
Направих една поръчка за летището. Вие дали идвате към адрес, защото на картата ми излиза, че не се местите? Идвам, просто зареждах газто. Лека нощ, не знам. Стигнахме на летището, доста лесно. Там не работи. Много добре изглежда летището вече, ма не. Bonsoir, bienvenue à Paris. Beaucoup de touristes Oui. ici. Énormément. Pas beaucoup de Parisiens. Assez peu. Планът беше да обиколим най-известните места в Париж и там да спрем хора, с които да си говоря на красив фон от Айфеловата кула, примерно. Това, което се оказа обаче е, че няма много французи на тези места и почти всички са туристи. Въпреки това, намерихме няколко двойки и ето как минаха разговорите. Excusez-moi, vous êtes français? Oui. Je fais une vidéo pour YouTube. Je peux vous déranger pour 2 minutes? Oui, vas-y, oui. Je fais une vidéo sur l'apprentissage de langue. Vous êtes... vous habitez à Paris? Non, mais pas avant. Non. Je visite. Oui, on visite. Pour un week-end. Habite à Paris? Oui. D'accord. Combien de temps? Pour Depuis- combien de... Ah. Depuis combien Oula, moi, très je suis née à très Paris. longtemps. Il est très difficile de parler quand je ne peux pas parler très bien. If you want to switch to English, we can as well. Да, ако знаете някакъв френски, може би забелязвате колко много грешки правя. И аз също го усещах това на момента, което още повече ме притесняваше и ме караше да съм по-неуверен в начина ми на говорене. Но мисля, че успях и да стигна до някои доста окей разговори, където и те ме разбираха какво се опитвах да кажа, и аз тях. Je voudrais vous demander, vous parlez une autre langue? Anglais. Anglais? Moi, je parle que français. Tu français? D'accord. Un français anglais. Of course, it's better if you speak many languages. Of course. Australien, Vous êtes Yeah. australien? d'origine française. Vous parlez une autre langue? Ouais, moi je parle anglais et espagnol. Anglais et espagnol aussi. Pensez que apprendre une autre langue est une bonne idée et il est valable? Bah oui, c'est bien d'apprendre une nouvelle langue. Non, c'est hyper. Puis même pour l'international et tout, c'est bien, franchement. Mais avec l'intelligence artificielle et les autres méthodes de traduire, est-ce que c'est valable et, Non, moi, je m'en C'est- sers pas. J'ai pas de portable, j'ai pas d'ordinateur. Donc, D'accord. j'ai 79 ans, donc j'ai pas tout ça. You know? À l'époque que j'étais à l'école, j'ai jamais appris l'anglais. C'était en 1952, D'accord. donc je connaissais pas l'anglais. Et j'ai jamais appris l'anglais après. D'accord. Dans mon travail, ça m'a pas servi. Alors que je sais que maintenant, il faut au moins être bilingue. Vous pensez qu'il est possible d'apprendre une nouvelle langue sûrement sur ligne avec les applis comme Duolingo ou non? Moi je pense pas. Meilleure méthode d'apprendre une nouvelle langue? Parler avec des gens qui parlent la langue. To learn another language at school, Yeah. you learn the basic. Yeah. The basic, you know. It's better for you to go in another country to learn. C'est d'aller dans le pays directement, Ouais. parler avec les gens. Parler avec les gens comme vous faites là. Aller dans le pays. Voyager. Aller dans le pays et puis s'y installer. Всички казаха, че най-добрият начин да научиш нов език е да отидеш в държавата и да си говориш с хората. Това, разбира се, е супер идея, но е и доста скъпа и според мен недостъпна за повечето хора. Затова нека ги питаме за безплатни методики. Quand on ne voyage pas, regarder les Les films films, aussi. les émissions Oui. en D'accord. version originale. Et puis lire les journaux aussi, la Les presse. journaux, Ouais. d'accord. Sur le réseau Sur les réseaux sociaux. d'accord. Et sinon, ouais. Où tu peux regarder des gens parler sur YouTube ou des trucs comme ça. Je pense que c'est plus concret. Enfin, c'est bien, mais c'est plus concret de venir sur le terrain pour faire ça.
J'ai commencé à apprendre le français il y a environ 4 années, mais seulement sur ligne avec une application qui s'appelle Duolingo. Nous venons du Bulgarie pour parler avec les Parisiens comme vous, pour vous demander quel est le niveau de mon français. Si Ça va, vous vous débrouillez? Vous débrouillez. Après ça, je pense qu'il faut pratiquer plus pour que ce soit plus fluide, plus. Note-moi de 1 de 10, 3, 4. Non, 1 à 10, non, 6, 7. Ouais, 6-7, moi je dirais. 8. Oui, non. Un bon 8, un bon 8, un bon 8. Vous me dites la vérité. 3, 4. Non, non, non. 6, 7. 6, 7, d'accord. C'est très bonne note. Merci pour votre temps. Avoir une bonne journée. Merci beaucoup. Merci, bon séjour. D'accord. Where are you from? Nous venons de Bulgarie. Oh, Bulgarie. À Bulgarie. D'accord. Merci pour l'interview. Bonne journée. Bonne journée. Bon séjour. Merci pour votre temps. Beautiful feta cheese. Feta cheese, yes, yes. Beautiful kangaroos. 6 или 7 от 10 е много добра оценка и съм супер доволен с този резултат, само се надявам хората да са го имали предвид наистина. Но освен милите парижани, с които си говорихме до сега, се сблъскахме и с другите местни в Париж, като например тези приятни улични фокусници. Ne touche pas, ne touchez pas. Dis-le. He touch, man, he touch. He touch, you know? Според мен това им е проблема с снимането, че ще види как няма топче отдолу. Да. В момента съм на Айфеловата кула, на втория етаж. Те са първи етаж, втори етаж и най-отгоре. След малко ще скачим най-отгоре. Това, което разбрах от моите разговори с французите е, че наистина можеш да научиш език изцяло онлайн, обаче няма да говориш добре и най-много да те доведе до едно такова ниво, където можеш да започнеш да разговаряш с други хора и по този начин наистина да си качиш нивото, така че да е използваемо и да можеш да ходиш примерно на работа. Не е възможно да проговориш само използвайки приложения, просто защото те не те поставят в много ситуации, в които си използваш езика. Ти можеш да разбираш това, което се говори, обаче трудно ще започнеш да говориш, ако нямаш практика. Въпреки това, го считам това за успешен експеримент и се записах на курсове в Френски институт, които ще започна от следващата седмица. Ако искате да научите нов език, не се страхувайте да започнете. Най-важното е да сте постоянни, да не се отказвате и да не очаквате, че това ще се случи супер бързо. Защото истината е, че за да почнеш да говориш на ниво, трябва да прекараш много часове и това най-вероятно ще отнеме години, освен ако не си в държавата и не ти се наложи да го проговориш много бързо. Отнема много време, но стига да има постоянство, стига да имате мотивация за това. Всичко е възможно, ще се справите. Duolingo е много добро приложение, което да ви поддържа навика, да не спирате да го правите, но не трябва да разчитате само на него, защото 5 минути на ден не са достатъчни. Не се потапяте в езика и използвате преводи, затова започвате с приложения и после вкарвате лека по лека, вкарвате филми, новини, видеа, подкасти и по този начин ще си подобрите разбирането и в някакъв момент ще се престрашите, ще можете да почнете да говорите. Ако и вие учите нов език, кажете ми как го правите, в училище ли е, приложение ли използвате, имате уроци. Ще се радвам да дискутираме най-добрите методи за научаване на нов език, защото това е една от страстите ми. Така че пишете ми коментар и ще се видим в следващото видео. Чао!